Ура, съм Дани. Сега ще играем една игра на състезание. Направих кратка пауза, защото вземах си пари да спомните. Тази кола не ми харесва. Ще взема друга. Ето. И не забравяйте лайк, абонат и камбанката долу. Няма да взема да първата ми се аз. И да видим колко пускам. Това е на игра. Това ще ти е пиво. Да, как ме гледа. А нула пари за мен. Да не повярвам. Ще се сливам колата, но само да казвам е така. Не сливам. Айде, ще дам. Хайде. Колата ми стана мощна. Епа ние ще го усилим. Няма какво да направим. Стана ми силна количка. Не знам. Ей, тук го промених малко. Не знам дали беше ми така. Но се това, ще да почвам тази игра. Вау! И готово. Охо, взимам купи, парички. Това е много яко сега парички. Охо, 70%. Имам хора 5%, даже 3%. Ще ми пана батерията на сега на сега игра. Кутика, какво ти? Защо нямам купи? Нямам парички. Трябва да чакам. Какво? Имам човек. Мога да имам човек, няма шанс. Да се искам този. Една кутийка, да? Бургер, сега. Да, бургер. Парички. Какво е това, бе? Мога да си го слагам. Ами, искам да завършам от тук това видео, ако ви хареса. Пишете в коментарите, ако искате тази игра. Само я пишете състезание с кула и готов. И абонат. И в камбанката долу. Лайк. Чао.